Нима си мислиш, че цял живот ще побеждаш. Не може вечно коня си да разиграш. Все ще има един, на който не можеш да се правиш. И няма какво да стане, ще трябва да си траеш. Животът е, ако те викат закачи са. Ако те бутат по-добре, отдръпни се. Стой, погледай ги отстрани и разбери кой какво струва и кой отдалече ти гони. Ако трябва и бележки си води, накрая обаче отива и сметките си разплати. Не им оставай длъжен, скъсай моста въжен. Ако не искаш пак да бъдеш, та пак изпържен. И тук ще кажа, като свърши твоето време, по-добре не се нагърбай с чуждо бреме. Хиждане ти пука, хиждане ти дреме. Отивай някъде, използвай личното си време. Не дей се чуеш как да влезеш в играта. Живота е кръговрата, виж си дойдат нещата. Откъдето е текло, пак ще тече водата. Лошо е, ако изплуваш нагоре с краката. Ако огън не гори, внимавай да не изгориш. После може на опърнено дълго да смърдиш. Където имало, пак ще има и за теб. Очаквай след това пореден перипет. Не може цял живот да разчиташ на късмет. Така може да седиш до кофата със смет. Оттам нататък къде ще ходиш, какво ще правиш. Това е твой избор и ти сам се знаеш.